Как да определим дали фондютенът е на водна или силиконова основа? Ако погледнем съдържанието на който и да е течен фондютен, ще видим, че първата съставка е аква или вода. Тоест всички течни фондютени са създадени на основата на вода. За да подобрят текстурата на продукта обаче, по-голяма част от производителите добавят към състава им течни силикони. Най-често използваните са сайклопентаксилоксан, диметикон и изододекан. По-просто казано, ако в първите 5 съставки видите думи, завършващи на кон, кан, силоксан, продуктът е на силиконова основа. Ако такива съставки липсват, то тогава казваме, че продуктът е на водна основа. В интернет може да срещнете колажи, на които фондютените са разделени на водна и силиконова основа. Най-популярната снимка ето тази. Още в началото снимката ми изглеждаше съмнителна и затова си направих труда да проверя съдържанието на всеки един от посочените фондютени. И се оказа, че този колаж е абсолютно грешен. Единствено продуктът на Шанел Лебеш е на водна основа, но той е по-скоро цветен флуид, а не фондютен. Когато фондютенът е на силиконова основа, е необходимо и базата, която използваме под него, също да съдържа силикон в състава си. В противен случай ще постигнете ето този резултат. Когато текстурите са различни, фондютенът не може да се нанесе равномерно, все едно да налеете олио в чаша вода. Темата с силикона е доста обширна. Каква е ролята му в състава на продуктите и опасен ли е той, ще ви разкажа в следващото видео.